Не става въпрос за биткоин срещу долара, а за биткоин срещу златото. Докато цената на биткоин в щатски долари обикновено доминира в новините, един по-различен пазарен цикъл става видим, когато измерваме стойността му спрямо златото. Тази графика тук показва, че биткоин е навлязал в мечи пазар още през декември 2024 година. Въпреки привидният ръст долари, биткоин отслабва спрямо златото вече близо 14 месеца. Биткоин достигна своя пик спрямо златото през декември 2024 година, когато един биткоин можеше да купи между 38 и 41 унции злато. До февруари 2026 година това съотношение се срина до около 12.6 до 13 унции. Това представлява над 60% спад в реалната покупателна сила спрямо твърд актив като златото. Рекордната цена в долари от края на 2025 година беше просто монетарно изкривяване. Биткоин е поскъпна непременно заради истински бичи пазар, а по-скоро се намираше в пазарна инерция нагоре, защото щатският долар губеше стойността си спрямо активи като златото и среброто. Докато цената в долари изглеждаше впечатляваща, реалната покупателна сила на биткоин всъщност се свиваше. В исторически план, мечите пазари на биткоин, измерени спрямо златото, следват повтарящ се модел с продължителност от около 14 месеца. Предишни цикли, които повтарят тази траектория, включват ноември 2013 година, януари 2015, декември 2017, февруари 2019 и април 2021 година и юни 2022 година. Ако историята е наш учител, в момента се намираме в края на типичния период на това относително отслабване. Индексът на относителна сила RSI служи за оценката на пазарната инерция, като сигнализира дали даден актив е прекомерно изкупен, т.е. надценен, или прекомерно разпродаден, т.е. подценен. През 2015, 2018 и 2022 година, когато RSI индикатора на двойката биткоин-злато достигаше тези екстремно ниски нива, това всеки път отбелязваше дъното на съответния цикъл. И всеки път тези нива на свръхразпродаденост бяха последвани от многогодишни възходящи трендове, в които биткоин значително поскъпва спрямо златото. Индикаторите сочат, че вероятно сме в последната фаза от един 14-месечен относителен мечи пазар. Исторически погледнато, тези моменти на крайно подценена пазарна инерция са били отлична възможност за дългосрочно позициониране. А вие купувате ли при това историческо дъно или чакате още доказателства? Ще ми е интересно да споделите мнението си, да коментирате и да дадете един лайк, ако в момента трупате сатошита.